Никой не ти казва това за работата след майчинство. Когато имаш малко дете, започваш да виждаш работата по съвсем различен начин. Фиксирана заплата, фиксирано работно време, молиш се за отпуск, молиш се детето да не се разболее. И ако се разболее, започват проблемите. И изведнъж осъзнаваш нещо. Тази система не е създадена за майки. Затова много жени започват да търсят друг път. Работа, в която избираш кога работиш, избираш колко да работиш и колко да печелиш. Един грим струва около 50 евро и отнема около час. Ако направиш 4 грима днес, това са 200 евро. Но най-важното е, че нямаш таван за доходите. Има стратегия, с която можеш да станеш уверен гримьор само за 10 дни и да започнеш да работиш с реални клиенти още веднага. Работя само с 5 жени, не с най-сигурните, а с най-смелите. Ще продължиш ли да чакаш или избираш себе си? Ако и ти искаш работа, в която графикът е твой, напиши мама.